Здравейте хора, аз съм Велката БГ и днес ще играем на Minecraft Pocket Edition. Да, аз съм Велката БГ от BG Gamers и айде да почвам. Велката БГ Sword. Да си вземем голдата епизод, да намерим Iron, най-вероятно и диаманти. Ние още не си бяхме построили къща, а вече голд. Извинете, ако се чувам гадно, но просто тук-що се събудих. Не тук-що, преди половин час. То ето го сървъра. Добре, сега не искам да ми бъгва. Упс, цак. Добре, обаче аз нямам торче, обаче имам фърнес. Поне миналия епизод видях, че има. Така. Малко дърво и малко така. И малко така и да. Чакаме. Лавата е точно до фърнеса. Слава богу, че печките не са направени от дърво. Защото иначе щеше да се подпали. Чакам. О, не. Проблема е, че сега малко трудно се вземе фърнеса. Така. Еха, тук. Опа. Взехме го. Окей. Сега. Гадното нещо е, че лад. Добре. Имаме 20 торича, че ние нямаме айрон. И за сега трябва да открием и... ето айрон. Добре. Вау. Супер. Копай още, има ли още, моля те? Не, окей. Там има още. О, господи. Добре, супер. Айрон събирам. Окей. Взимай всички айрон, който можеш. Тук има още. Някъде. Няма. Оглеждам се. Кол. Още по-добре. Колец. Готово. Нека се върнем. Нека така сложим фърнеса и да... Опа, цак. Ще си взема само... То можеше 9 май. Айде да пробваме с 8, па 9 май няма стане. Окей. Не беше стане 9, що не? Я да видим. Добре, това беше. Би трябвало сега да станат. Така. Няма да чакаме. Ще си гледаме хубави голд. И ще от... Не. Бягай. Нали не идва хора? Че не вижте, ние сме на малко живота. Сям да ям. Че ме е страх да ме убие. Ако ме убие, лошо. Възстанови си колкото може повече ребро. Не. Ето хапвам. Давай. Още малко можеш ли? Не. Може. Не успях да скоча там.
Окей. Два са. Хора, не. Ето го. Поне видях два. Не един е. Затова сам мисля скача там. Дай му, дай. Добре. Ето кума зомби. И се върнем. Не, даже по-малко взима. Нека са крафтинг да си умряхме, хора. Край умрях. Не сме. Ох, супер. Нямам какво да имаме, бе. Направо трябва да се връщаме бързо. Правим крафтинг. И айрон кирка. Айрон меч. И... какво е това? Айрон нъгет, това ново нещо. Супер. Добре, за да не ни убие. Така ще направим. Опс. Ето го голдо. О, супер. Имаме голд. Само едно ли? Не. Има пещера долу. Не, няма да я гледаме. Ще тръгваме, обаче как си вземем фърна? Така. Бягай. О, хора. О, не. Трябва да вземем само крафтинга. Вземи го, бе. Бягай. И сега от тук нагоре трябва да скачим при онова зомби. Изкараме кол. Само да погледнем. Окей. Окей. Умри. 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 Готови сме. Ей, тук слагаме. О, супер ротен флеш. О, да. Нека си взем кола. Пак. Не, умряхме, хора. Убиха ни. Ето. Бък. Хора, бък. Не ми да се разпална. Майн меню. Хора, всичко бъгна. Защо? Те гадни скелети, как ги мраза. Ми ще почнем, хора, просто нов world. Това вече не става. Нека само да го направим. Play. Така. Как се изнервих от този скелет.
Ами... Добре, всъщност, това е добре. Пустиня, ако имаше, е супер. Добре, нека малко да почнем тук да се развиваме и... Така. Дърво събирам. Ой. Карайте по-бързо. Добре. Нещо да има. Кокошка. Кокошке. Ела де. Ела, моля те. Не се кри. Няма те убил. Ще те изпеча. О, да, яй. Още малко дърво. Пише спираме клипа. Взимай дърво ти. Давай. Някой саплинг да падне. Ябълка. Още по-добре. Цак. Аре. Само още малко ще експлорнем. Не, всъщност хора. Ще се върна там, където бях. Защото на 100% ще играем с The Boss, Виктор или Шматка БГ, така че нека да се върнем откъдето бяхме. Ние бяхме там. Е тук хора, мисля на този терен. Да приключам клипа. Аз съм Велката БГ и от мен. Чао!